Капитализъм. Човек за човека е вълк, нали? Друго си е овчето стадо. Овцата – положителен герой в българската литература. Тема за кандидат-студенти. Де я водиш, ба? Да я поя, ба. Сега на къде я водиш, ба? Да я доя, ба? И отново стоя на брега на реката и загледал водата, замислен мълча. Тишина и мъгла, бавно скапа душата, младостта отминава, както всяка мечта.